Ами, с това почти завърши. Всъщност то няма да завърши до сутринта, да, но този последен Lightning Talk почти завърши Пловдив Конф, третото издание на Пловдив Конф. Пак препълнихме залата. Общо в пиковите моменти са ни гледали 40 човека през стрима, т.е. едновременно. Успяхме да съберем почти 270 лева като дарения. И ако някой от вас случайно не е успял да се добере до кутията, аз ще стоя и там и си я гушкам, така че пак може да минете и да оставите нещо вътре. Добре. Следващата конференция от турнето ще е на 27 юни в Бургас. Да. Очаквайте на Бургас.com, ще пуснем и покана в през IT Tour. Така че ви очакваме в Бургас. Ние мислим да си останем там около седмица преди и след конференцията. Затова ги правим лятото. Трябва да има нещо хубаво и за организаторите, и за посетителите. Естествено, пак трябва да благодарим за подкрепата на Questers, House Group и SiteGround. Наистина заради тях и заради помощта, която вие оказвате на това събитие, ние може да си позволим да осигуряваме всичко това. Както и естествено помощта от Хакафе за поредна година. Като говорим за Хакафе, освен Хакафе ни помагат супер много доброволци. Виждате разни хора, които търчат наляво-надясно. Всички това са хора, които просто са на доброволни начала, са решили да ни помогнат. Някои казваха, Пловдив, няма да дойда. В крайна сметка дойдоха и помагаха. Някои си тръгнаха, така че не може да съберем всички, за съжаление, да им благодарим. Но едно много голямо благодаря към абсолютно всички доброволци. Имаме много голямо извинение за хората, които не очакваха да са доброволци и се оказаха доброволци, когато се появиха тая сутрин. Тези, които за първи път правиха кафе, закачаха микрофони и така нататък, те не бяха малко. Хакафе става на 2 годинки, това го разбрахте. 7:30 или 8. 8. В 8 часа отиваме да пием лимонада там. Разликата в часа е, защото още са на 2 годинки не са си оправили аритметиката. А пък за всички от вас, които искат да останат и да ни помогнат да съберем техниката и да оставим залата в един приятен вид, могат да останат. След това отиваме преди пиенето на лимонада, отиваме да хакнем в Верди, което е на радиото и телевизията. Тоест, след 6 часа ще сме там. Който иска, е добре дошъл да се присъедини. Просто трябва да си подложим за лимонадата, не нещо специално. Ами, официално това е края на Пловдив Конф, но не и на партитата. Пропуснахме най-важното, томболата на края. Това е от желание за лимонада. Димитър Куманов печели наградата на Хаос. И аз мисля, че го видях някъде наоколо, така че нека да заповяда точно на входа на залата, за да си вземе наградата.